Сериозен пътен инцидент. Това е вашата кола, така ли? Това е моята кола. Какво се случи? Пътувахме за Бургас. Изведнъж чухме някакъв шум с спирачки и автобуса отзад удари колите без никаква спирачка. Слънцето го е заслепило и това. Това е неговата версия ли? Така ли каза той? Ми това е версията, да. Колко коли сте участвали в катастрофата? 7. Има ли ви нещо? Сериозно пострадали? Не. Има сериозно пострадали, но те са от съседните коли. От първата кола, която е до автобуса. Благодаря ви.